Какво става, хора? Аз съм ChamBG и днеска ще играем Minecraft мини игри в Hypixel. Да, взех си Minecraft и нямам скин. Още не съм сложил, защото ме мързи. Ако искате да продължавам с тези видеа, пръснете по един лайк и subscribe, коментар. Ако успеем да съберем около 5-10 лайка, ще направя и второ видео на мини игри. И нека започваме. Смятам да играя в тази игра, от тази, за това видео. И нека да отиваме. И ето, че вече сме в игра. И първи ме убит. И мен ме убиха. Да, той е сам. Тук има ли някой? Ето един. И двамата се убихме, или някой друг ме уби, не видях. Сам горе. Някой ме убива в гръб се, бе. Така ти игра, тази игра ме убива в гръб. О, тук виждам едно приятелче. Ето го пак, ето го пак! Ама много бавно ми презарежда тъпто оръжие. Yes. Май не го убих аз, бе. Аз го убих, май. Аз го убих, да. Добре. Да дойдем сам. Тук има ли някой? Виждам нейм. О, то пак същия пич. Ела, ела. Ма то път той моби. Добре. Тук. Добре, горе няма никой. Нека да видим долу. Как е? И тук няма никой. Абе, то няма хора, бе, човек. Какво става тук? Обикалям целия мап, няма никой. Вече. Кога? Къде, бе? Гле, то няма никакви хора, бе. Само в групи има. Насам. Добре, бе, как се очаква да победи, като няма хора, бе? Нищо чудно, че дори не знам това мап. Сигурно заради той не виждам хората. О, ето го същия пич. На то му върза много тежко, мога да убих поне. Така, да видим тук. Няма. Сам. Има един. Моето приятел Стив. Ело е, мой. Лека. Тук някой. Стига, бе! Ай, стига, бе, човек! Просто, бе, ето го пак, ето тук още един пичага. Пропуснах, ето го пак Стив и той му уби. Колко съм слаб само. Йес, убих го! Ето го Стив. И него убих. Насам. Този пичага. Ева, ева. Ева, муц. Не! Стига, бе! Ние сме четирима човек, то заради той не може да се намерим. Ха. И, но съм добре. Второ място, я че с вами. С една точка върна всичките. Колко съм добър. Аре, бе, няма никакви хора. Ай, тук е. Ама той ме уби. Тук е. Убих ли го? Не. Да, убил го, убил го. Добре. Да не ми дойде гръб. Ето! Мръсник! Стига, бе! Аз съм 11. Това пич ще въртни играта. Те ли ще би играта въртни по аз. Точка. Добре, аз поне ще бъра на второ място. Надявам се. Насам. Насам. Долу има ли някой? Не. И горе нямаше. А играта свърши. Аз съм доволен от себе си. Второ място. Нека да преминаваме към следващата игра. Няма да е тази, както казах, ще играем
Ето тази тук. Тази игра е доста старичка. Но пък мене страшно много ме кефи. И искам да игра. С това ще бъра от хората. Защото е най-яко човек. И да, ще се видим, когато сме в играта. И ето, че сме вече в игра. Бързо. Искам да съм някъде с хора да ми дойдат да ме убият набързо. Често. Ровят. Къде че има повече хора? И следвам. А, не. Следваме тук човек. Дано да знае какво прави. В някакво мазе. Този мап не го знам. Някой горе умира. А, пустатка е. Мога да излеза. А, не, аз съм пиян, че не мога. Много ракия съм пиенал нещо. Ех, малко е, но... Ето го, ето го е! И защо го е не го атакуша? Чакайте си купа меч. Хорно. Не трябва сме. Идвам! Къде бе? Табашка пак. Или бяга. Че аз да не се отдалечам. Ето го, ето го! Долу вътре влезе. Дай! Къде? Няма тия. Те някак се го улучват, като лети. И не пуска малки зомбита. Ама че няма ли да умреш вече, бе? Ох! Ей! Нагъл човек, начи, бе! Гледай го! Гадче нагля! Аре, убий чуго, бе! Аз ли го убих? Защо умря? Не. О, идва зомбите. Не, бе, пич! Ще убият! А, на пич са тежко! Помощ! Пиян съм! Че не става, бе? Се изкъпи малко. Дойде да помогна този пичага. Ох! Ау! Има някъде тук вампир, що ми пуска тя малките. Не смятам да се отдалеча много. Ох! Това е вампир. Чакайте. Ааа! Ето го, ето го, ето го! Бой! Той ще избяга. Ааа! Ама къв си нагъл, начи! И че са няколко! Оня долу няма да дойдат тук да помогнат, ами... Патка ни. А, два вампира съм убил. Е, колко ял. Зерям зомбита. А, умирам! Умирам! Меч, къде? Кво ми стана с меча, бе? А, не. Оправите са тя долу, само... Следят и гледат, че нищо не правят. Виж го ето, нищо не прави. Аре, убий че го е, защо го е. Аз го убих. Хапнем. И разлезам пак. Ето вампир, бързо! Ох! Ама някой да дойде да помогне, бе! Няма аз скъм умирам заради вас. От че са трима, май. Толкова видях, май. Те мога да дойде ти още. Аре, защо ги е? Ох. Добре, бе, че правят някакви работи, дед ми местят оръжието. Не, мъртъл съм, мъртъл съм, мъртъл съм, помощ! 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 Умирам! Не ме би! Не ме би, войно! Не! Не, умирам! Умирам, помощ! Умирам! Не, умирам! Където и почнах, бързо... Е.
Ore. Michael. Влез ги взяш, че! Те пунта и без това нищо не правят. Изящи ги... А, умрях. Време за втори рунд! Ела ми, бе! Ела ти... О, не, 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 нищо, базиках с аз. Че? Ох. Виж ги, бе, паткани такива. Нападай ти. Очакай ти. Трябва да пусна с някой да го бъде. Буквално цикам, каквото мога. Ти нещо, те не разбрах. Прай. Ей, значи. Трети рунд! Ела, бе! Ей! Ела ми, бе! Моля си здрав! Е, убиха ме. Четвърти рунд! Ела тука! Ела, че ми, бе! Изяш, че ги, бе! Изяш, че ги, бе! Бързо, бе! Уби, че ги! Той ще умре! Убих ли го? Не, не го убих аз. Ох, къде са? Умрях. Пети рунд! А кой би човек? Че го убиха? Добре. А не, тук има един пич. Ох! Ударих се ръката. Ела тук е! А, къде съм? Той горе очери. Не, че го убиха. Не, сега го убиха. Да търсим другите серия. Тук има един. Или няколко. Но това ми е с другото, май също място. Добре, бе, къде са, бе? Горе ли? Аре, да, горе съм. Изяж го, бе! Изяж го, бе! Ох! Изяж го, неговата кожа! Изяж го, бе! Е. А, че са го съборили, дай! Умираш! Умираш! Опа, аз като съм такъв личаш, не мога бил. Бихме ли го? Не. Дайте на малко е, изящи го е. Бързо е, изящи го неговата кожа. Изящи го е! Аре, не му дайте да пиве. Не го знам къде. Умря ли? Yes! Още един. Не знам къде. Ето го, ето го. Бой. А, бягай, човек. Аз така май нищо не му бия. Ще дойда от тука, ей! Какво си мисля? Че го убиха. Обич... А, не, не умрява, е. Защо го... Сам умре. Къде са другите? Чай, аз имам радар, е. Радара ми пока. Къде ми пока? Някъде натам. Някъде тук. Е, тук виждам. А, ти наш. А, то тук има още. Ох, къде отидах аз? Убийте го е, дайте всички по него, бой! Та игра ще я спечелим, дано. Само той остана! А не, той умря ли бе? Да, умря. Значи още един. Радар, не дей ме преда, моля ти се. Топич, къде отишъл бе? Е, тук някъде трябва да е.
Etkile. Kalesi. Майко, какво става тук, бе? Къде са наврял? Не ме би. Скам тук. Добре, бе, човек. Как ти, бе, не мога влезна, бе? Ай, стига, бе, човек. Ето ме пак. Този път ще влезна от другата страна. Отзади ще му влезна. Мисли се за нохтър. Може да се набре тук. Ще изям? Ох. Не, то няма да го убим. Никакъв шанс. Ние трябва да скочим всичките в едно. Ето ме пак. Аре бе, човек. Влезте му всичките на едно е паткани. Вижте го, дори му дайте да яди, бе. Абе, ненормалници. Той ще го разяди лек. Не ме виждаш. Изяж го, е, давай, бой! Ей, иначе. Чай, моля да му пусна зомбита. С 200 пошенки човека, поръчка. Я. Едно. Ха! Добре. Явно, че не мога да го пусна върху него. Той да му пусна едно, толкова файда. Не. Защо, бе? Ей, заради един... Къде, че бил 24-7 в тая игра, наче. Ей, иначе. Хубайдо. Гъгъ. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте лайк, subscribe, коментар. И... До скоро!